Чудиш дали да си сложиш ботокс. Или да се грижиш за кожата си правилно, така че да не ти се налага да си слагаш ботокс. Сега ще ти кажа плюсовете и минусите, или по-скоро част от тях, и на двете. А оттам ти си умно момиче и можеш да вземеш сама решението за себе си. Първо, ботулиновият токсин. Какво прави той? Най-общо казано, ботулиновият токсин блокира движението на мускулите, като това не позволява на кожата ти да се сбръчква и да образува финни линии, когато правиш мимики. И заради бързото си действие, до няколко дни се изглаждат финните линии и бръчки. Бърз и видим ефект. Но ботоксът не дава нищо на кожата, просто я бетонира. И този изпънат ефект е временен, между 4 и 6 месеца, докато трае самото действие на ботулиновия токсин. Плюсове: бърза процедура, ефекти се виждат до няколко дни и работи безотказно срещу мимически бръчки. Минуси: трае между 4 и 6 месеца. Не подобрява текстурата, хидратацията, производството на колаген, еластин или каквото и да е в посока грижа за кожата. При неправилно приложение носи големи рискове, като увисване на клепачи, промени в изражението на лицето. В редки случаи може да се разпространи извън предвидената зона и това да доведе до симптоми на ботулизъм, които могат да бъдат сериозни. Какво прави правилната и консистентна грижа за твоята кожа? Подобрява самата кожа. Може да повиши производството на колаген, еластин, хиалурон, да хидратира, да избистри тена, да изсветли пигментации. Ако е правилно подбрана, може и да забави остаряването. Плюсове: по-естествен вид в сравнение с ботокс. Грижата за кожата се отблагодарява в дългосрочен план на кожата ти. Кожата става по-здрава, а не просто блокирана. Розов, здрав цвят на кожата, защото тя работи. Работи в своя полза благодарение на правилните продукти и правилната консистентна грижа от твоя страна. Минуси: изисква време и постоянство. Резултатите идват бавно. Трябва да имаш повече от един продукт, за да имаш млада, здрава, сияйна, гладка кожа. Едното блокира, другото трансформира. И без значение какво е моето мнение, дали съвпада с твоето. Важното е това, какво ти искаш за твоята кожа. И не, няма лош избор. Важното е, когато вземеш този избор, да знаеш какво правиш и какво получаваш за него. Но, ако ти знаеш също като мен, че искаш кожа, която няма нужда от ботокс, трябва да започнеш да се грижиш за нея още сега. Чао и не забравяй да сияеш!